Над 7 милиона. Толкова хора, според статистиката, си поделят България. Повечето вярват, че земята си е тяхна. Но освен българите, тук има също турци, роми и други. Днес ще говорим точно за тях, за другите и все трудният живот в новия им дом. Казвам се Самир Лали, роден съм в Багдад. Войната отне живота на много мои близки хора. Обичам България и Сирия. И затова помагам и на двата народа. Те са част от другите. Пристигнали са тук преди много години. Много преди думата бежанец да стане синоним на страх. Намерили са спасение. Но вече не се чувстват сигурни. Бежанската криза постави оцеляването им у нас на изпитание. А цветът на кожата им, думите и традициите им оплашиха земята, която избраха за своя. Те за нас не мислят. Къде да отидат тези хора? Те бягат от война. Къде да отидат? Ако тия хора всички казват, че ги пращат от турски затвори. Кой ще ни гарантира, че няма да пъзне епидемия и зараза тук? И кой ще се лекуват тия възрастни хора? Не ни трибува, защото ние сме беден град тук. Няма да допуснем бежанци. Дали и преди сме забелязвали хората, идващи от Близкия изток? Може би не сме им обръщали внимание. На улицата, в магазина или в метрото. Но те са тук от години и си искат стария живот. Тръгваме по техните стъпки, за да покажем техния свят. Същата съдба споделят и много други. Важно е да споменем обаче, че разговаряхме с много сирийци, афганистанци, иракчани, ливанци, за да подготвим този материал. Повечето от тях отказаха да застанат пред камерата ни. Но не защото няма какво да кажат, не защото не владеят езика ни, а от страх. Страхът, че ще останат неразбрани и притеснението, че някой ще им навреди след като ги види по телевизията. И все пак някои се престрашиха. Роден съм в Багдад. До 4 годишна възраст сме живяли там. Аз съм бил малък, но си спомням, като свирнеш сирената, как... Защото баща ми беше военен тогава, нали всички бяха мобилизирани. Ако баща ми го нямаше, майка ми ни грабваше двамата с сестра ми и слизахме долу в бомбоубежището. Моето семейство са разпръснати навсякъде. Баща ми сега в Сирия, в Дамаск. Майка ми в Саудитска Арабия заради войната. Моя зет загинал там, в града. Стреляха го и починал. Има си 5 деца, които са останаха сираци. 73-та година имаше война с Израел. Аз даже и до сега не страхвам, когато говоря за мен. Даже аз спомням, аз сънувам, че има заря, както в България, в Сирия тогава не е имало заря. И само си отварям очите и виждам, че наистина светло като ден. А това са били после, разбирам, бомби, които светяват преди да хвърлят, за да знаят къде е обекта. И точно докато гледам, виждам първа, чувам вече първата бомба пада. Мога да ви опиша звука какъв е. Половината живот на нашите герои е белязан от войната. Те знаят, че никога няма да забравят картините, звуците и ужаса на миналото. Но отдавна са разбрали, че могат да избягат от тях. В търсене на спасение и нов дом намират България. Баща ми е взел решение, че не иска да израстваме в подобна среда и че е опасно за живеене там. Аз се чувствах българка и без това. Танцувам си народните танци, българските, обичам ги, говоря български, ход до всичките ми приятели почти са българи. Войната рано или късно ще свърши и трябва да се върна в Сирия. Събира ги една държава, България. Втора родина или зла мащеха, където отношението към другите ги осъжда без право на защита. Аз имах много проблеми по времето на вашата диктатура, точно с това стария менталитет на разбиране. Нямаше бар, нямаше ресторант да не ме чака някой от държавна сигурност навън. Дайте си паспорта с обвинението, че съм еди каква си и хода с мръсни араби. В България съм тук на сила, все едно на сила, защото няма как да се върна в момента. Дори да се върна, предстои ми казарма. Бяха по-лесни времена. Бяхме по-малко сирийци, по-малко... Хората бяха, които бяха тук, само идват с един цел да се вършат и образованието и да се върнат.
село Галич съм израсъл, област Враца. Може би една от най-фрапантните ми случки в гимназията, едно циганче от моето село. Водехме спор, когато той ми каза: арабин мръсен, махай се от нашата държава, нещо от този сорт. Вие нямате място тук, в провинцията. Самосъзнанието на хората е изградено изцяло на предразсъдъци, на ограничения и на стереотипи. Това няма как някой да му убеди в противното. Голяма част от хората в България, особено в селските райони, са бедни, безработни. Те са отчаяни, разгневени. И много лесно този социален гняв да бъде насочен другаде. Кризата на българското общество и кризата на българската държава, огромната имиграция на българи от страната, създава една ситуация, в която хората възприемат своето съществуване, своето битие като кризисно. И ако държавата ги обединява, мнението за нея ги дели. Мохамад харесва страната ни и хората тук. Завършва фармация, след което започва работа в аптека в София. Моя шеф добре се отнася с нас. Моите пациенти много мили се с мене. Някога идват, ми чербят кафе, носят ми домати, краставички в вид на благодарност или нещо такова. Много и питат ми за Сирия, знаят, че съм сириец. И заедно с ХАР и организацията Ориент България помагат на идващите от Сирия бежанци с храна, лекарства и дрехи. Това, което, нали, повечето българи не знаят, и казват: ние сме лоши българите. Не, не сте лоши. От провинцията ни пращаха картофи, компот, нали, сладки за бежанците. Така че това, че българите не са помагали като народ, не е вярно. Ето тая дума, беженец, аз ти казах, че не я обичам, защото наистина звучи оплашащо. Да кажат гостите, виж как ще се променят нещата. След тежките години на село, Самир пристига като студент в София, с надеждата, че ще бъде по-добре прият големия град. Завършва техническия университет, намира приятели, но отношението не се променя. Вече съм приел това, че името ми ще рефлектира върху отношението на хората. Като единствените ми притеснения са за в бъдеще, ако имам деца, как ще израснат тези деца по. Терористичните атаки в Европа и света още повече засилват у него усещането, че е различен. За последен път Самир го усеща в метрото на път за работа. Всеки ден се движи с голям сърце. Това беше след Белгия, атентат, който беше в Брюксел. И през цяло време една възрастна дама не отделяше пълно внимание, следеше всяко мое движение. При което се оказа, че слизаме на най-същата спирка. И тя продължаваше всяка крачка да ми седи. Аз питах просто дали има някакъв проблем. И тя тогава, нали, каза, че като види мъж с брада и с голям сак, и я хваща от страх. Това отношение в момента се дължи на страх, който не е случайен. Нещата, които се говорят от определени кръгове, медии и организации, до голяма степен са опасни, защото те настройват хората не само да са предпазливи към една реална опасност, в която няма нищо лошо, но и срещу хора, които са живяли тук от десетилетия. Всеки път лично аз съм мюсюлманин по култура, всеки път, когато има терористичен акт, аз се чувствам, че трябва винаги да казвам, че не всички мюсюлмани че са такива. Смисъл, аз съм в защитна позиция. Като че ли аз съм виновен до доказването на противното. Балканите са едно от местата на така на историческия сблъсък между християнство и ислям. Балканските християнски нации са били част от Османската империя като подчинени народи и това оказва своето влияние. Асхар Аламар е представител на сирийската опозиция в България. Режимът Сирия я отделя от родителите й, а двете й сестри бягат в Торонто. В момента, когато влеза на българска земя, сикам, слава Богу, пак съм си тук. Синът ти Златко вече е 9-ти клас. Не владее арабски, но тя му разказва за родината Сирия и за ученическите й години. Ето, колкото и да говорим за българската диктатура, но никога не съм виждала набележник президент, лика на президента. Може ли набележник 5-ти клас, 6-ти клас да слагаш лика на президента? Сълзи от мъка и гняв се появяват в очите и когато заговори за народа и децата на Сирия. Да представиш ли си, ако си дете и очакваш, като дойде самолет, че ще падат бомби. Да свързваш самолета само с бомби. С разрушение, с смърт и с кръв. Как минава ежедневието на тези деца в Сирия? Ти имаш ли все още родини там?
Не обичам да говоря с тях. И те всички се страхуват за близките си, за това, което са оставили в родината си и дали ще го намерят, когато се върнат обратно. България е наистина нашата втора страна. Защото ако не дай Боже стане нещо тук, няма къде вече да ходим. Даже ние страхуваме за България, като все едно страхуваме за Сирия. Преди 2 години Мухамад среща любовта в България, Хиба също сирийка, а преди 7 месеца се ражда дъщеря им Сабах. Поискахме да срещнем с цялото семейство, но Мухамад отказа. Хиба я е страх. Носи бурка, заради която е нападана неведнъж. И каза, че и аз приява и вика, this is no, this is on Афганистан. Ето, мисли, че е тя е от Афганистан. И другия път, ако те види с него, ще го скъса. Оплашащо за нея някога. Не всичките така. В България, напротив, има някои хора, които я гледат усмихнат. Редовно има расистски атаки, примерно в столичния квартал Ловча купел. Имаше едно момче от африкански произход, което веднъж беше прибито и втори път наръгано в болница и той напусна страната. За много бежанци България не предлага добри условия за живот. Точно на тях Асхар и Мухамад искат да помогнат. Избрали са да останат. За Самир обаче нещата стоят различно. Седмица преди излъчването на този материал той ни се обади. След цял живот в България той реши да избере другият път. Терминал 1 на летище София. От среща ни преди няколко седмици, сега може да се каже, че някои решения на 180 градуса преобръщат живота ми. Реших да пробвам в чужбина, да замина от България. Заминавам за Лондон. 24 години вече живея в България и малко, така скажем, писнал от балканския менталитет и искам да видя в чужбина колко са по-различни хора. И от бежанец в собствената си държава, Самир вече е с променен статут – емигрант. Като много други, напуснали България. Разказахме ви историите на 3 души с различен статут – икономически и обществен, но с обща съдба – тази на другите, приели България за своя втора родина. Знаят, че бариера между изтока и запада има. Знаят също, че не винаги опитите да я прескочат ще успеят. Сигурни са само, че си струва да опитат, защото отвъд границите на войната може да се крие нов живот, нов дом, нова родина.